Тази невероятна, единствена Нешка Робева, моля на крака! Ето я великата, единствената. Тя е между вас. Нешка Робева, дами и господа! Преди да й дам микрофона, искам да ви попитам нещо. Нали помните едни-две думички, които се римуват с Нешка? Сега без да правим репетиции, като в едно шоу, аз ще кажа нещо и вие трябва да го продължите без репетиции. 3-4. Нешка! Точно така. Благодаря ви. Благодаря ви. Сега обещах на децата, че ако се представят добре, ако всичко стане както трябва, ако получат толкова аплодисменти, колкото никога тази зала не е чувала, аз ще говоря само половин до 1 час. Така, сигурно вярвате, че нощи и дни наред съм си повтаряла това, което искам да ви кажа, за да установя преди ден, че когато го мисля, върви страшно гладко, а тръгна ли да го говоря, губя дар слово. Обаче остава наистина нещо, което е толкова голямо, толкова значимо. И това е една огромна благодарност към всички вас за годините, в които пълнихте тази зала, за годините, в които ни подкрепяхте. Едно огромно благодаря към моите приятели, моите колеги. Моля ви, колеги, елате, излезте. Излезте, не се притеснявайте. Излизай напред. Данче. В действителност искам да кажа тези няколко думи. Човек е добре да работи и много добре да работи и много да си обича професията. Идва време, когато трябва да спре, за да не го спрат други. Трябва да слезе от сцената, за да не го изхвърлят от нея. И великият Хайтов казваше: едно е да искаш, друго е да можеш, а трето и четвърто да го направиш. Аз вече не мога да правя, но това са моите колеги, моите състезателки, нашите деца, внуци, правнуци, които направиха този спектакъл. И аз като човек, който вече слиза от сцената, не му остава нищо друго, освен да го определят за почетен. Почетен, да го изправят на разни мероприятия и да му дават думата, за да загрузи всичко, което е станало хубаво. И тогава, когато не иска да слезе от сцената, учредяват на негово име някакъв приз, даже без да го питат. И като учредят приза на негово име, казват в негова памет.
Но аз нямам никакво намерение да слизам от житейската сцена, ами е време да сляза от тази. И само още една минута. Сигурно ще се интересувате защо предпоследното последно шоу. Защото много пъти в тренировките, след това на репетициите, явно съм казвала последно, докато едно от моите момчета каза, кое е последно, госпожо? Така че не обичам последните неща, не обичам да се заричам, но знам, че повече няма да застана на тази сцена, за да се възползвам от таланта и труда на тези млади хора, на тези мои колеги, на тези деца. Те заслужават аплодисментите. А ние, ако пляскате повече, по-дълго време ще стоите в залата. Искам да ви кажа, че това, което може би мога, ако е рекал Господ, е да помогна да учредим наистина тази фундация, която вече функционира даже без да е фундация. Управителният съвет на Левски, моите момичета, решиха, и аз ги подкрепих, че ще създадем една фундация, която ще наречем Темелите Левски. И в тези темели вие всички се вградихте, ние се вградихме, те се вградиха със своя талант, можене и любов. Вие със своята лепта. Искам да кажа, че всичко, което тази вечер сме събрали като приход, след като се разплатим, ще влезе в тази фундация, която ще подпомага талантливите деца на България. Благодаря ви от сърце. И сега, последно, да не ви мъча повече, искам да ви благодаря на моите приятели, които наистина помогнаха в цялостното ни развитие. Помагаха ни и в гимнастиката, и в спектаклите, и в пътуванията, и сега, когато тръгваме към едно ново начинание. Преди малко минах и видях един мой приятел. Той за мен е просто Фори, а иначе е Фуад Гювен. Един голям банкер, който е приятел от много години, който реши, че ще обзаведе кухненския възел на нашата база. Да благодаря също